Аз съм Калси и вие сте с нов епизод на Keep Talking Over Xbox. В момента това е втори епизод за сега и се надяваме да я превратим, въпреки че виж, че не може. И аз в момента игра с моят приятел Алекс. Представи се, Алекс. И така да почваме. Something cold, something new. Миналия път не се разбрахме добре, но този път ще е различно. Да, този път ще бъркам... този път няма да бъркам така цветовете. Окей, Алекс има памет, има жици, има иероглифи. Ако искаш да почнем от жиците, докато се начертая това на паметта. Окей, колко жици? Значи, жиците са 6. Добре, има ли жълти? Има жълти и последната е тя. Добре, една жълта ли има? Да. А колко бели има? Има две бели. Първата и петата. Отрежи четвъртата жичка. Четвъртата? Да. Да, супер. Ако искаш на иероглифите. Иероглифите. Казвам какво виждаш. Окей, така. Първото е обратната питанка. Второто е ето. Обратното е. Нещо малко е закръглено. С две точки отгоре. Да, трето е Н. Сещаш ли са Н? Н-то, окей. И звездата, която не е запълнена отвътре. Добре. Ето с очичките. Да. Звездата. Да. Н. Добре. Сега паметта. И виждам две. Чакай един момент. Окей, аз... Сме по-внимателни на това. Да, сега ще ги записвам на тетрадка. Добре. Натисни бутона на втора позиция. На втора позиция. Окей, да. Сега виждам 4. Натисни бутона, на който натисна в първа стъпка. Тоест... Втори бутон. Да, бутона на втора позиция. Готово. Сега виждам едно. Натисни бутона, числото, което натиснахте във втора стъпка. Чакай, числото. Числото е 4. Готово. Него. Значи сега имам 3. 3. Да. Натисни бутона на същата позиция, на която натисна във втора стъпка. Втора стъпка, на същата позиция. Втора позиция. Така. Да. И 2. Бутона на числото, което натисна във втора стъпка. Втора стъпка, бутона на числото. Бутона. Бутона или числото? Бутона. Тоест втори. Грешно, Алекс, фак! Фак, това тук. Окей, едно. Колко време? Аре, давай, едно. Едно. Натисни бутона на втора позиция. Да. Чакай сега. Сега имам 3. 3. Натисни бутона на първа позиция. Да, чакай. Да, вярно. 2 сега. Сега имам 2. Бутона с числото, което натисна в първа стъпка. Числото. Числото в първа стъпка. 2. Първа стъпка. Грешно. Беше 2. Шит. Няма успеем. Давай, 4. 4. 4. Бутона на четвърта позиция. Бутона на четвърта. Да. Сега е 3. Ще успеем. Натисни бутона на първата позиция. Първата. Сега е 4. Натисни бутона с числото 4. Да. Сега е 1. Какво виждаш? 1. Натисни бутона на същата позиция, на която натисна във първа стъпка. Бутона на четвърта. Да. Аз го помня. Да, сега 2. Натисни бутона на числото, което натисна във втора стъпка. Втора стъпка. Бутона на числото. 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 Yes! 11 секунди, 92 стотни.
8 секунди! Не, 11. О, то тук. Yes. Браво, Алекс. Ай, good job. О, да. Best time. Continue. Остава да ни се падне морзовия кот, защото морзовия кот е толкова гаден. Аз сега го гледам. О, и аз ги разгледах. Ако искаш втората бомба. Айде, как се казва? Double your money. Start. Money. Хайде. Let's do this. Just do it. Значи... О, шит. Това ми се струва сложно. Значи от едната страна има жички. От другата пак има жички. И два бутона и два иероглифа. Да, але, това не е чак толкова трудно. Да почнем с иероглиф, че сме най-добри на тях. Окей, иероглифи. Значи... българско С с точка. Окей, ама обърнато се. Да, обърнато. Добре, намерих го. Обърнато Е с две точки отгоре. Да, С питанката обратната. да. И нато. Ето, с точките. Да. Съто с точка. Нато. Да. Сега на другите. Значи, българско Б, пак такова Е с две точки отгоре и кратко и един тризъбец. Все едно. Сещаш ли са? Да, тризъбец. Окей, Б. Да. Ето, Да. тризъбеца. Готово. Така. Ако искаш да почнем с жичките. Значи, на първа страна са 5 жички. 5 жички. Добре. Какъв е цвета на последната жичка? Син. Окей. Колко си наброи червените жички? Червените. Няма никакви червени. Окей. Няма и жълти. Има ли черни? Да, има една черна, която е трета. Отлежи първата жичка. Да. Окей. Ако искаш сега на другите жички. Другите, окей. Значи те са 4 на брой. Едната е... Не ми казваш малко. Колко червени има? Николко. Добре, Има една жълта и 3 черни. не малко. Последната ли е жълта? Не, първата е жълта. Колко сини има? Николко. Не така. Няма жълти, нали? Има жълти едната, първата е жълта. Удържи втората жичка. Готово. Окей. Сега два бутона имаме. Единия прес син, другия детоней червен. Да почнем с прес синия. Окей, прес синия. Бутонът е жълт. Задърж бутона. Какъв цвят виждаш? Бял. Трябва да има едно в таймера. Едно. Добре, чакам за едно. Ще стана и 19. Готово. Така, червен бутон се пише на него детонейт. Колко батерии има на бомбата? Батерии. Да, огледай внимателно. 2. Две батерии, две малки батерии. Супер, значи, натисни бутона и веднага пусни. Натисни веднага. Готово. Браво. Алекс, днеска сме непобедими. Дабъл кил. Браво. То става бомба беше много по-лесно от миналата, де. Да. Сега става все по-трудно и по-трудно. One step up. Fuck. Не, може код, please. Ай, давай. По смъртно няма да го. Ай, давай, почваме. Така. Така. Значи виждам омага. Виждам... Ужас, каква тази ужасна бомба. Значи виждам лабиринт, виждам иероглифи, виждам жички, виждам и там някакви думи.
Думи, окей. Думи, знам го това. Бе, колко на брой са всичките? 6. 6. Колко жълти има? Една. Бе, една жълта. Да. Колко бели? Една. Има ли червени? Да, последната е червена. Удържи четвъртата жичка. Грешно. Ой, аз чух пипкането. Пак. Има ли жълти? Да, четвъртата. Да, има жълти. И викаш... Една бяла, нали? Да. О, шит. Има ли червени? Да. О, Последната червена. ама... Ако няма жълти жици и последното число от серийния номер е... What the fuck? Серийният номер е... Последното число е 5. Ама... Значи удържи... трета жичка. Готово, найс. Ако искаш на иероглифите, защото имаме 3 минути. Други. Значи, онзи сложния иероглиф, сети ли са? Кажи ги другите. Б и такова, обърната питанка. То сложния иероглиф е много труден. Сещате Кажи се. бъто. Натисни бъто. Бъто, да. Да. Стане иероглиф. Готово, окей. Ако искаш да почнем с тези числа... Да, или лабиринта, айде лабиринта. Окей, лабиринта. Чакай да скролна до него. То е толкова далеч. Окей. Обезвреждащият трябва да движи бялата светлинка до червения тръгълник, ползвайки стрелките на клавиатурата. Аха. Не пресичай линиите, показани в лабиринта. О, мам. Добре. Трябва да виждаш две зелени точки, нали? Да. Добре, кажи ми къде се намират. Значи, първо се намира на първия ред отгоре вляво. Отгоре вляво. Точно отгоре вляво. Добре, намериха и... Да, знам, добре. Точката ти къде се намира? Твоята точка къде се намира? Значи на третия ред по дължина, не на четвъртия и най-отдолу. Тоест на широчина, четвърти ред и на Значи, наляво. Не. Я пак ми кажи тия нещата, уния зелените неща, я пак я кажи. Най-долу, най-горе вляво и другото е на... Пак вляво, 4 квадратчета по-надолу. Да, тъмън това го виждам. Само че, я пак ме обясни, къде е бялото нещо? На широчина на четвърти ред, най-отдолу. Четвърти ред най-отдолу. На четвърти ред, аз разбрах най-долния ред. Алекс, имаме 13 секунди. GG. Аз го намерих... аз мога да си снимам лабиринта и да ти го пратя по... Ще искаш така да направим просто да снимам лабиринта и да ти го пратя по... Не, това е чит. Сигурно. Ама супер хард, аз лабиринт. Имаш 9 дадени лабиринта и си показват къде са зелените светлинки и... Гъд, знаеш ли, че мога да си настроя такова. Колко време е да мога си дефюзвам бомбата? Макс 10 минути. Така ли? Да. Викаш, той при 10 минути пак може да умрем. Ако искаш да го направя на 6. И да се отправя към... Пак тази бомба. То път ще минем. После имаме пароли, да или не, разреждане на кондензатор, боже мили, чиста. Окей, така. Виждам жички, иероглифи, това с думите.
Да, започнем с жичките. Окей. Значи, жичките са 5 на брой. Има 2 червени, една синя, една жълта и една бяла. Няма само черна. А. О, има и Само лабиринт, черна. фак. Не се осъзнах. Противен случай. Колко червени жички има? 2. Те са на втори и трети. Втори и Няма трети черни, място. нали? Не, Втората жичка. да. Окей, искаш ли лабиринта? Не, да, лабиринта. Какво ще кажеш? Само да спомня. Лабиринт. Добре, обясняй, къде се намират зелените точки? Значи, зелените точки. Едната е в ляво, предпоследното квадратче отгоре надолу. Да, намерих го. И втората е на втория ред, третото. На втория ред... Третото. Да. Да. Добре, къде се намира бялото нещо? Бялото нещо се намира... на четвъртия ред, второто. Ясно, а къде се намира червеното нещо? Има едно квадратче разстояние между тях. Отгоре. Точно до... Окей, значи, натисни надолу. Надолу, да. Надолу. Да. Наляво. Грешно. Ама ти най-отдолу ли си? Еми не. Окей, пак надолу. Да. Наляво. Да. Нагоре. Да. Нагоре. Да. Нагоре. Да. И от дясно е червеното нещо, нали? Да. Не. Още едно ми остава. Още едно квадратче. Нагоре. Готово. Не надясно. Така ли? Да. Я ти умести, къде е бялото нещо? Точно отдясно на червеното триъгълниче. Да, но на кой ред ти? Първия ред, на втория ред първото. А триъгълник... Да, добре. Мини надолу. Да. Надясно. Да, и нагоре. Нагоре, да. Готово. Добре, иероглифи, Алекс, имаме 2 минути. Можем го. О, шит. Значи, един иероглиф е нещо като... легнало обаче не е толкова оформено. Намерих го, казвай. Звезда и Ж и Цето в кръгчето. Цето. Да. Големчето. Това ето. Да. Не звездата, жълто май каза. Да, готово. Сега на те... на думите сме. Имаме 1 минута и 15. Да, пишем като... Нали, отгоре има дума и има... Да. Си-и-и. Це-е-е. Е думата. Намерих го. Значи, натисни... Чекай. Най-отдолу дясно. Най-отдолу вдясно. Грешно. Аз не прочетох цялото нещо, но нямахме време. Прочетах какво пише на дисплея. И след като ползвате стъпка 1, за да прецените кой надпис... Да, си. Прочитайки надписа на бутона, ползвайте стъпка 2, за да прецените кой бутон да натиснете. Няма нищо. Добре, мисля това да е за клипа. Окей, мерси, приятели, че гледате клипа ми. Това бях аз, Каос. Това беше Алекс. Абонирайте се и харесайте клипа. Ако искате го споделете за още. Напишете в коментарите на какъв клип да снимам. И това беше от мен. Това беше от Алекс. Кажи чао. Чао. И довиждане. Чао.